как могат да завъртат? Ето там. Нищо друго, номер. Видео искаш да. Да. Как удобство, да закривам. Давайте нагоре. Няма значение, честно казвам. Няма. Если поможете звонить, хорошо? Через час, через полчасика можете. Чакай. Колко е часа? 10:00. Почукай да влизам. Почукай да влизам. Я отворя. Ето, заповядай. Давай. Давай, къде си? Давай. Здравейте. Много ме моля, забранено е да направите снимки без нашето изволение. Забранено е да правите снимки. Вие коя сте? Аз съм социална работник. Много ме моля, не ги правите снимки. Така. Вашата молба не се приема. Значи не може да не правите снимки. Вие сте на работа и вие може да бъдете идентифицирана и записвана. Не може да ми правите снимки. Аз мога да го правя. Не Аз ви ги правя в качеството си на човек и на народа на тази България. Разбрахте ли ме много добре? Аз съм властта и вие не можете да ми казвате какво аз мога да правя. Разбирате ли? Да, Конституцията записана. Конституцията е невалидна. Невалидна. Разбрахте ли? Вие кой сте? Красимир Норинов се казва. Какъв сте вие? Тук по какъв повод сте дошъл? Инспектор съм от детска педагогическа стая. Казах ви, спрете. Можете ли да се легитимирате? Аз не трябва да ви снимам. Вие разбира се. Вие разбира се, трябва да се идентифицирате в качеството на какъв ми говорите. Много моля, кажете му. Аз съм поканен на тази среща. Добре? Кажете му да спре да прави снимки. Не може да не прави снимки без наше съгласие. Не може да не правите снимки без мое Молбата ви е отхвърлена. Аз ви отхвърля молбата. Много моля, направете нещо. Заповядайте. Вие за какво сте? Не е ваша работа. Аз съм човека и вие нямате право да ми задавате въпроси. Имам. Можете към някого други. Значи, помоли го да спре да прави. Добре, спре да прави. Не сме на митинг или нещо. Петя, мога ли да влеза с Не, теб? не може да влезете. Вие не може да ми казвате. Мога да ви кажа, не може да влезете. Това против твоята воля ли е те да ме спрат тук да влеза с тебе? Среща за приемане на плана и прегледа. Добре? Петя, излеза мъничко, само ето тук. Няма да излезе. Как не може? Вие да не би да сте наказателен орган. Вие коя сте, че ще ви ограничавате нейните човешки права? Аз съм този, който знам кой съм. Това не е ваша работа. Петя, излез само за мъничко. Няма ли да си избора предложител? Не може да се избереш предложител. Тя трябва сама да влезе. Защо вие ограничавате нейните човешки права? Тя има правото да ги... Среща, която касае нейното дете. Защо ако тя иска тя да има предложител, защо вие отказвате? Така, ще ви помоля да изчакате долу, защото тук се провеждат други срещи. Не може да седнете. Няма как да се съберат всички. Или...
Къде мога да гледам последно? По-скоро ли да почне? Внимание, Агенция за социално подпомагане, програма развитие на човешките ресурси. Или наричат ресурси. Така е? Да. Официално рече. Ама повече На всяка ресурси е също това на всяка. длъжност, човешки ресурси. Да, ти разказваш. Във всеки университет. Да. Човешки ресурси. През него минат молби за назначение. Сега така. Да, ние сме човешки ресурси. Не сме. Здравейте на всички! Намираме се в Агенция социално подпомагане Варна. По желание на Петя, ние трябваше да я придружим на нейната среща, което бе забранено от социален работник и след което тя ни помоли също да я изчакаме отвънка пред залата, в която тя има среща. Не в социално помагане, а в Закрила на детето. Първи. Значи не сме в социално подпомагане, а в социална закрила на детето. Да. Искам да кажа, че изискването на служителката от закрила на детето, ние да не присъстваме на тази среща, което е в противоречие с волята на Петя, е нарушение на нейните човешки свободи и права. Ето такива неща се правят в службата за закрила на детето. Готър сте. Гледаме се. Добре.
Аз мисля, че на тези си време. Да, тази. И ще да грам на едно. Защото вчера на днес. Ага, най-главно. Кой е там? Кой е там? Когато се разявиха професионалността. Мисля за архива. Поискаш ли? Да, ще взема. Кандидат за приема на държава. Знаете, че вчера, като разговаря с съпруга си, тя ме покани да не следи. Каза ми да бъде стара. И той каза, не, може да дойде.
Той нали не е адвоката си, а той не ви казва, че е ходил да гледа, защото след това ходил да гледа като малко. Ами търпетата не е събрана, който е ходил. Не е адвокат, но те е ходил. А като издадох телефона, тя после ми каза, не е ходил. Изгледах се. Аз съм горе. Не е високо. Той работи ли? В момента чуваме Петя, която изявява своето несъгласие с различни предложения, направени от служебните лица на тази среща.
Всеки може да пусне сигнал. Ето аз накарам някакъв циган да пусне сигнал. Вие ще вземете ли това? Има циганчета, които хлопват буквално пред калка. Защо те не са прибрани? За мен. Те винаги могат да напишат. Всеки може, който ме мрази, който ме конфликт с мен. Примерно са тези, всеки може да напишат. Те няма да аз тя това. Да, просто други, колко мрази, да висок. Но курата, как се и всеки сигнал, защото е запашени. Аз съм тази да ми кажа. Просто да тези беше, бяга и казвам, ако отворя да се оставя, това ще важи за мен. А просто веднага се върза. Иде. И полицията го напитава. Тя се те дали бивши мъж, вие казвам, кой, вижда бяга от детската година се включила, до своята обсърва, добре някакви как казва това. Тук си гледат хората с въпросни майки, гледам си гледат но така, доми. Може ли да ви помоля малко по-тихо? Аз съм там и се опитам да чуя и не мога да чуя какво говорят вътре. Това е по-интересно. Какво ми се говорим? Гледам я, продължа се осъм върху защо? Ма защо? Аз съм защо и защо аз съм държава? Защо ме игнорира? Аз съм майка, аз съм родител. Има предпредизъм на трети, пети лица. Защо? Чакайте, аз не искам директно. Извинявайте. Да, разбира се. Хайде, там. Вие коя сте? Социален работник Мария Генова. Дайте си пълномощие. Какво вие имате право да правите? Ама защо заснимате? Отдръпнете се, отдръпнете се. Подслушва и записва с телефона всичко. Абсолютно всичко се записва, да. Абсолютно всичко се записва. Да, според мен трябва да се извика полицията. Имайте предвид. Легитимно. Вие кажете кое сте. Полиция! Аз ви казвам, Извикат полиция, аз да Вие, спрям дома в вие момента. искате нещо да ми кажете? Искам да се отдръпнете от вратата и да ни... Отдръпнете се малко. Не наближавайте. Не ме наближавайте. Отдръпнете се Не малко. ме докосвайте. Нарушавате малко дистанцията. Вие нарушавате Вие коя сте? пространството. Легитимирайте се веднага. Казах ви Мария Генова, социален личен работник. документ, извадете личен документ и правомощия. Аз го предупредих. Добре, какво нямам право? Нямате право да ме снимате. Ти не си тази, която може да ми забрани. Ето ви личната ми карта. Няма да я записвате. Искам да запиша данък. Няма да записвате. Искам да Нямате записвам право. да- аз нямам- Нямате право да Нямам записвате. правото. Вие сте длъжностно лице и сте в изпълнение на служебните си Казвам ви задължения. да я видите, без да я записвате. Служебна карта номер 703. Дайте трябва Казах, да ми няма прочетете. да записвате личната ми карта. Аз не я записвам, аз записвам Вие вашите диктувате данни. и записвате. Аз записвам вашите лични данни. Нямате право, ще извикам полиция. Звъни на своя дома. Значи, това е институция. Не се обръщайте към Аз не знам откъде се познавате, но щом вие сте заедно, предполагам, че се познавате. Те не носят никаква отговорност за мен, аз нося само личната си отговорност. Не знам. Сам човешката си отговорност. Не се Не занимава. знам откъде се познавате, но нямате Това не е право да важно. ме снимате. Кой ви казва, че няма?
Кой ви Кой ви казва? каза, че имате право да ме снимате? Не ме докосвай, ще те плесна. Ще ме плеснете? Разбира се. Значи той записахте ли, че ще ме Разбира се, всичко се плеснете? записва, всичко се записва. Така, и с какво право ще ме плеснете? Защото ме докосвате. Аз ме докосвам. Да, точно така. Така ли? Да. А вие ме снимате без мое разрешение. Вие не се нуждаем от вашето разрешение да ви снимам. Не се нуждаем. Моля? Аз мога да мамя. Защото някак ти спри да снимаш, той също Значи, изобщо не е смешно, госпожо Ама Минева. то не е смешно, той тръгва. Ама аз му казвам да спре. Добре. Тя. Добре. Значи, идваш на среща за... Той спри да спре. Добре. Тебе няма да снимам. Кого няма да снимате? Не е твоя работа. Не се намесвай в Значи, не разговор. ми говорите на ти. Аз ще ви говоря както искам и на ти ще ти говоря както искам. Защото Нямате право да ме ти говорите не си на тази, ти. която ще ми казва какви са ми на мене правата и свободите. Ясно ли ти? Аз съм ти На какво сте тук? Аз съм на народа съм тук, на човека и на народа. Аз съм твой работодател. Моя работа. Твой работодател съм аз. Ще прекратят срещата, не дей да снимаш. Няма смисъл. Добре. Така не се прави среща. Стига. Той знаеш какво казва? Не ме пускай. Не ме пускай. Млади преглед събрал. Добре, не го събереш. Не мога да се с такива. Нямаш право да го кажеш тук. Това е абсурдно, нали? Но не го пускай. Това е бързо. Еми ти го гледах, обаче стане фалса. Аз не съм виновна. Имам абсолютно всички Това са мои близки. удобства, имам всички права, аз да гледам. Тя иска да го гледам, аз просто Искам искам да да го го видя. усиновя. И ти не знам защо. Просто ако искам. Аз няма да влизам. Осиновяване. Може ли да искаш оставите влез. влез, защото влизаме? Детето искат вътре. Да, посреща с мен тук, просто е като съд, разбирате ли? То не може да говори. Каква Еми, полза? той казва, иска да ме пускай, не знам. Маленьката ми. Не, те се притесняват, може би да не го изкарате навън. Не знам, не мога да кажа. Няма да го скарам. Еми, не дават, не знам. Полиция, полиция ми взеха сина, аз Искам пак да ще видя викам да полиция. хванеш детето, гушни го. Еми, аз ще го фанете, Няма моя да цар. го държи. Найва. Ей така ще се. Тото сега викаше мама. Да, но той си иска мама, а те казват, той не ме търси. Но това е на обратно. Напротив, чухме го, записахме го, вика мама. Една майка да взема детето. На такова скажу, бях пък късно присъствала. Каквото живеят да видя. Не бях.
Помолих да Не ме докосвай. Не ме докосвай. Помолих не записвайте. Молбата ви се Добре. отвърдя. Госпожо Милева, приключваме срещата. Не, спри да снима, кажете му да спре да снима. Това ще бъде записано. Пожалуйста, сказвам. Чакайте, моля. Защо си викам Добре, полиция? по предложение на Петя спираме, Не, спираме Не, не, снимането. приключвам срещата.